Няма ли някой фактура за видеоклиентския номер? Вие от София уведомявате нас, никой тук не уведомява, че ще спре ток. Какво да прави сега? Кой ще ми плати стоката в магазина? Блъсков ли? Или ви? Ами вие спирате ток, от вас ще искам. Ами проблема се обадите на господин Блъсков, той да каже какъв е проблема. Тока на хората е платен, всичко от енергото казва, че ток от април не е плащан в енергото от господин Блъсков. А ние сме си платили тока на господин Блъсков. Какво да правим? Че той не е внесъл парите, след като сме на един електромер и той трябва да плати, а той не иска умишлено да плати, да натормози. Това е. Платила съм си тока, спряха ми тока. И просто не знам защо той не е платил общия ток на всичките и те, с които сега са платили и не платили, те всички са потърпевши. От трафпоста е спрян. Ние имаме да плаща 4000 лева ток за минало време. Той казва, мен не ме интересува, оправяйте се, на мен никой нищо не може да ми направи. Сега говориха с него. Ами няма да излязат, докато не се реши проблема да ни пуснат тока. Това е лято с малки деца, възрастни хора, болни хора. Да. И не знам какво ще стане. Домоуправителя отиде сега при кмета. Вчера сутринта екип на бърза помощ идва, няма въздух, посинях, щях да мря. И сега си пуснаха апарата, дето дижам и той не жде да работи. Не мога да разбера защо. В крайна сметка си имаме граждански права. Това е абсолютно безумие. В тази държава абсолютно нищо не е както трябва. Господин Блъсков не го е платил. Сега се разбира, че няма никакви постъпления там в енергопровод от него. Тоест ние сме му давали парите на него, а той си ги е прибирал при себе си. Това е абсолютна измама. Колко време не е плащан? Около няколко месеца не е плащан. Как няма да се спрем? В крайна сметка нека да се пусне. Ето, от април месец казвам човек. Те разбрах, нямам официални данни, но по принцип как... Една тока, защото има тук много деца, много възрастни хора, където не могат просто да живеят така без ток. Но целият блок не е спрян тока. Аз не мога да ви кажа как е разпределено. Ние сме спрели 2 електромера с номера, които са ни дали. И как е разпределена консумацията между сградите. Има още един електромер, който не сме спирали. Той къде има ток, не мога да ви кажа. Няма ми представа. Значи те си имат вътрешен отчет. И не знаем. Де-факто аз не зная. Пък може би нямаме обща справка долу. Те искат определена мощност ток, не им го даваме, те се го разпределят. Значи 150 домакинства има, които в момента употребяват ток, хора живеят там и имат необходимост от електроенергия. Това са около 150 стаи, в момента сме без ток. Където има деца, където има възрастни и тая жена има нужда от апарат да се поддържа. Това е абсолютно нарушаване на човешките ни права. Абсолютно нарушаване. Трябва да искаме да търсим институция, която да ни помогне в крайна сметка. Ние пращаме предупреждение на човека, на който е електромера. Той е регистриран при нас. Ние нямаме, примерно, даден човек тук на 7-я етаж, или кой си, ние го нямаме регистриран при нас. Никак да му пратим. Ами те са регистрирани там, даден електромер има номер и под този номер има, мисля, че на фирмата, извинете. Мисля, че на фирма някаква или на жилищна сграда, не мога да ви кажа точно. Нас не дават само номерче на електромера и това. Не искат да ни пуснат, ние нямаме никаква вина. Барим, за да не си изпълняваме работа, ние сме работници. Просто смятам, че не трябва да нас задържат, защото има и други задачи за изпълнение. Той не внася парите. Той ще разпрати. Няма ли кой да му тури силикон на него, ма?